Уважаема госпожо Председател, уважаеми колеги! Уважаеми господин Дунчев, аз в началото искам да се обърна към вносителите на това изслушване, които упорито и твърдо три седмици подред отлагаха това изслушване, защото така си го бяха намислили непременно да има такова едно изслушване, точно за частта за ловните стопанства, при условие и в момент, в който българската гора гори. И моето лично мнение е, че по-добре да имаше изслушване на министъра за пожарите в горите и мерките, които се взимат от страна на министерството, отколкото за ловните стопанства. Така, да си дойдем на въпроса. Много се надявам, господин Дунчев, да сте така конкретно подготвен и за моето питане, така както за предното ловно стопанство, защото моят въпрос ще бъде конкретен. Като народен представител от 19-ти многомандатен избирателен район Русе, имам наблюдения преки за така наречената съвместна дейност в Държавно ловно стопанство Дунав. Мисля, че бяхте там, но това кампанийно ходене по ловни стопанства няколко на брой не е ваше задължение. Задължение на агенцията е ежегодно, всяка година да изготвя доклади за състоянието на всички ловни стопанства, в които има споразумения за съвместна дейност. Та моите конкретни въпроси са следници. Това са моите наблюдения. Юридическото лице, което е по договора, не изпълнява финансовите си ангажименти. Завишаване на разходите на юридическото лице и занижаване тези на Държавното ловно стопанство с фалшиви оценки. Най-нисък дял на разходите на юридическо лице спрямо разходите на държавни ловни стопанства в цялата страна. Пропуски при отчитането на реалния отстрел. Така наречения организиран ловен туризъм се осъществява от почти едни и същи лица. Ограничаване на клиентите на държавното ловно стопанство за ловен туризъм от страна на юридическото лице. Постоянни конфликти с съседните ловни дружинки и върха на наглостта е кадруване от страна на юридическото лице в структурите на Министерството на земеделието, по-конкретно в вашата агенция. Въпросът ми е, какво сочат вашите проверки, които сте извършили в Държавно ловно стопанство Дунав, потвърждават ли се тези мои наблюдения и какви мерки ще предприемете? Благодаря. Благодаря ви. Заповядайте за отговор.